Е, чака! Какви глупости ми говориш, това ме кара да съм като астронавт, махай се от тука, бе! Мале да носам педо, мале да носам педо, мале да носам педо, моля ти се игра. Обичай, бе. Аз искам... Хора, няма да повярвате коя игра се върна. Точно така, педобеяр, и познайте! Буквално първия рунд съм педо! След толкова много време, най-после успяхме да открием горе-долу добър сървър и с хора. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod PedoBear. Най-после тази игра се завърна и разбира се ще я продължим, ако вие желаете. Така че, ако искате това да се случи, пръснете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че до вечера съм наживо, като ще играем ролплей. А понеже не гледам датите и се оказа, че новата версия на Minecraft излиза утре, така че стрим на нея може да очаквате съвсем скоро. Също така всички членове на този и на стрим канала ще могат да играят с мене и Фокса, така че погледнете си Дискордът в канала за членове. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Монстъре! Айде, почваме! Ау. Познай! Първия рунд съм педо! Така. Колко човеки са вътре? Към 26 и сме на Minecraft map. Здравей, приятел! Първото ми убийство след толкова много време. Охо! Е, тук виждам други малки саламчета. А то къде изчезна, бе? Не познавам мапа, между другото. Оле-ле! Тук имам много скрити места, обаче. Какво ти е виновен залеза? Аз се върнах в къщата. Добре. Ето тук. Здравей. Оп. Още едно убийство. Този е с 10, ама той сигурно е бил и преди това, не знам. Тук ми се стори, че видях нещо. А. Стамината ми свърши. Ало. Хубаво е, че са върнали та стамина, не че... Опа, той я го уби. Добре, добре, добре. Изгубил съм форма за убиване. Но ще я върнем. Ще върнеш. А ето спичка да ги убива само отвън, бе. Защо няма никой вътре, лад? Иначе мапа е хубав. Аз съм на покрива. Натам не мога да... Аха, мога да отида. Здравейте, покемони малки. Оле, забравих, че... Без расизъм, сексизъм, дискриминация... Здравей! Не трябва стамината да ми пада до 0, че иначе после 3 часа се регенерира. Така. Опа. Кажи ми, старо. Как си се качил там горе, бе, малък Пикачу? What? Абе, брат. Тос, как се качи горе? А, ето! Трябва да гледаш нагоре, за да скачаш по-високо. Интересно. Виждам един там. Чай, сега ще го изненадам. Опа! Мъртъв! Така. А, аз си виждам и краката! Промен... Здравей! Ела, ела. Не, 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 ти няма да си измъкнеш. Браво! Брат ми го посрещна. Тук има умрял Пикачу. Останаха трима човека, които са живи. Има една минута, вей, какво падна, бе? Тос, откъде се изстреля? Не, определено то пич ги пръсна. Е, чака! Е, Майнкрафт ябълка ще си я взема. А, ама аз не си не мога да си я взема. Добре. И си кравата в сърцето ми, няма друга. А, не, мерси. Мойта милка, така. О, заредих. Ти заредих хубаво, ама ние не можем да намерим хората. Те са в дън земя, човек. Къде сте се скрили, бе? А, свърши рунда. Ех, нищо да е. Успях да убия 8 човека. Добре. Успях да убиеш 8 човека, не е добре, Васе. О, какво? Това педо е бъгнало. Къде, бе? Някакво манинко. А, не е бъгнало, има такива малки скинчета. Как се очаква от мен да мина от тук? А, между другото, купи си джъмп, който е хик 7, струва 100 кинта. А, това е педо? F4 ли е в шопа? Чакай, това педо ли е тук или не е педо?
Има по принцип скин, който човек може да си купи и изглежда като педо, но не е. Айде де! Трябва да си го купувам. Мисля, че не. Чакай. Купуваш си го, отиваш в инвентара и го поставяш на гравити. И по този начин си слагаш, нали, пърковете. Ага. Здравей, Пикачу! Аз съм горе на покрива. Да, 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 да. Добре, ама къде да отида сега? В момента не знам какво се случва. Има... Мъртъв съм. Мъртъв съм, Васе. Идвам, къде си? Ще ти помогна. Тук излизам, бе, момче. Да. Чакай за тебе, бягай. Бягай. Ай, случай, бъг на покук. Мали, на косъм. Не, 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 влез в къщата, влез в къщата. Бе, в тези къщата. Това толкова сме предсакаме, Василе. Какви глупости ми говориш, това ме кара да съм като астронавт. Махай се от тука, бе. Пак, бъгнуто. Зависи как скачаш. Не, не, зависи. Ето го това педо. Гони хеликоптера. What? Той е хеликоптер, пуста пратка. Къде са тия педота, бе? Чай малко да се раздвижа. Ох, няма gravity damage, което е супер. Бе, как може топич да има фалшив педо скин? А не, това е педо нещо, което го следва. То така ли? Животно. Животно! Да, да. По принцип има и фалшив педо скин, но трябва да си вип, за да го имаш. Чакай, да, аз съм в къщата. Трябва да си випи, за да те следва педо, но малко педо. По-скоро трябва да имаш май много пари. Така. Мале, какви сме basic с тебе, някакви животни, никакви. Нали? Виж! Какво ти слуша името? Не знам. Пържолка! Искаш ли пържолка от Майнкрафт? Знаеш какво? Той обича пържолите в Майнкрафт. Ще нахраня педото. Махни го това от мене. Ще нахраня педото, става пържола. Нищо, той обича сурово месо. Педо! Ама къде е този, бе? Той един е умрял, между другото, само едно педо е. Ето го, бата, педо! Да. Здравей! Мале, ма ти... Изяда ли го? Не, тръгна да гони друг. Не влизай вътре, влизай и ще се срещнете с челно. Мале... Уби двама. Ти си на безопасност, къде си в момента. А там има някаква къщичка. Знаеш какво, монстре? Гледай сега какво ще пром. Слагам си това за джъмпа. Ето така. Изкачам тук. Ще скоча друг път. Аз мисля, че това за джъмпа е добре просто да го държим, ама трябва да го освоим по някакъв начин. Не мога да вляза тук в тази дупка. Да, не може, не мога да изляза, аз бях вътре и не може да изляза. То виж го, че е жълто, между другото. Да, бе, да. Иначе хубавото е, че може да си го включваме и изключваме, когато поискаме, така че дори по време на игра. Ако решим да се качим някъде, включваме го и веднага го махаме просто. А няма ли някакъв бутон, с който просто не мога да изключваш? GG, оцелях! Олеле, този мап е невъзможен. За убиване на всички. Този ли се падна? Този сме го цъкали много пъти. Хубавото е, да, че няма ерори. Тери. Педо Лоухакс, моля? Това е спешъл евент! О, брат. Защо на него му дава бонуса, не на нас? В смисъл... Без това вече ме съсипваше. Нали? Ще намерим някъде. Ами аз съм на покрив на сграда. И се кача най-отгоре. И нямаше скин, нали? Nope. Аре, тук... да... Айде, внимавай, че почнаха! Брат, не мога да си катеря на въгнената игра. Олеле! Добре, аз съм в една от централните сгради на покрива. Чакай! Чувам го, Майкъл! Добре, вас се видяхте, май. Педото! Костюм, нали? Педото! Боже господи! Леки. Остре, помогни ми! Ами не те знам къде си да ти. Мале, чакай, че шагна се изгърбя! Вай! Хай! Умрях! Убих те. Да, бе, погледай, видях как те убих. Да, и аз точно на тебе дойдох. Мислех, че не е зад мене вече. Не, до другия край на мапа със светение. Пробвам. Не, спира! Лиля косъм! Виждам те, май, това ти си мен. Аз съм точно под кулата! Ми качи се горе. Чакай, идвам. Между другото, на този мап гравитацията си заслужава да я имаш. Да, това тук си прав. Но ако ти свърши стамината, пак си чал. То където и да си. Горе съм! Дето беше ти? Мале, някакъв ме стреса. Не си на правилното място. Как бе? Точно тук съм. Аз в началото на рунда, където бях. Аааа! Видях, добре, идвам. Виждаш ли го, Пикачу и Стич?
Видях ги. А, видяхте и тебе. Идвам. Давай да чакаме за дропа. Дали пак ще падне там? Предния път. Ами ако падне там, отиваме да го вземем. Знаеш какво, давай направо натам, давай направо натам. Защото на предния мап на едно и също място падаше. Добре, ама педото, нали знаеш, че ще дойде веднага там и ще ни изгони. Мисля, че трябва да отидем. Ние ще го вземем преди той да дойде. Ето го идва! Добре, айде. Къде, къде, къде? Ето го! Чакай. Да, видях хеликоптера, но не видях дропа. Намай на друго място този път. Ааа, чакай да разкачим тук горе. Добре, идвам. Ферото между другото е там от среща на другата сграда. Чакай, че някакъв пич ходи зад нас и ми изкара, а това си тебе. Ти са майли. Оба, малек, ти са бъгнали тия скокове. Арде. Тука горе моля да се качим. Мога ли да се качим? Не знам дали мога да се качим. А, това става телефонтане. Самоубил се. Да, ами... Чики брики е педо. Аз отивам на троля педото. Защото тия дропове не ме интересува. То е само едно, да. Хубаво ще е да го тролим. Ама нека видим първо къде е. Ай, какво си малко и квадратно. Педото ли го намери? Не. Ето го педото. Той е при мен. Здравей. И къде си? Ааа. Оле, въй, аз съм господ, бе. Знаеш колко много скачам. Радвам, наистина скачам, си заслужава. Къде си? Чакай, че педото е зад мене. Аре, скочи, бе. Мане, въй, как се заклещих. Зад мене ли е тоя? А, не, ето го. А, педо ли? Надявам се да не. Там, дето преди падна дропа е в момента, да знаеш. Аха, добре. Аз точно там, аз точно там бях сега. Видях. Някакъв се самоубил. Ела мой. А това, отваря ли се? Пич! Монстъре, може да влизаш в сградите. Чакай, педото се опитва да ме хване в капан, моки. Идва. Активирах нещо. Чакай. Не ми, не ми, мога да ме. Та, братва, моля да я взема. Теми. Убих перото ли? Да, бе. Да, спечелихме. Убих перото, човек. Аз те кушах. Не знам какво направих, ама го убих. Аз открих братва. Ама не мога да я взема. Не знам как. Ами... Аз съм до перото, между другото. Е, аз съм до перото. Ти ли си лавия? Стой. Ще остана. Ти ли си зеления? Да. А, почва. Да. Едно, почна. И той е афака. Чакай, върху чадъра ли трябва да се кача, за да се тира горе? Ми... Чакай малко. Мога ли да взема... Удари го! И да му направя шнай? Шнай! Давай, чакай! Няма ли експлодираш? Чакай, имаш експлодираш ли опадна? Умря! Умря! Разби му главата! Добре, разбих му. Приемаме, че два пъти го убих вече. Монстър е пе... гняз! И време... Време да умрете. Леле С4! Леле С4 намери тоя пич! Как е намерил С4? Охо, виждам Пикачу. Ще направя на АФК, докато не дойде. Тази жена не знае, че съм зад нея. Оле, рип момиче. Така? Съжалявам те. Така? Станината е повече на педото, какви го поступуваш? Остана, бе. Ахахаха, тук има заложена С4-ка, мали, ако минеш ще гръмна, че умрат свях. Оп, ето го тоя. Панък. Виждам го. Мале, как ще кихна. Мале. Кихай, гледай да паднеш, ако можеш. Шш, не ме кълни. Няма да печелиш, ей. Сам си. Ми да, няма да спечелиш, защото не намирам никой в момента. Еми, мапа е труден. Къде са хората? Ето го! Той падна. Къде е туго? Ти къде си? Здравей! Ето го вика. Погледни нагоре. Аха, мизерник. А, видях Пикачу. О, видях някакъв падаш долу. Давай, давай, към С4-ката. Давай! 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 Чувам даро... нещо, което даро те гръмнат! Даро те гръмнат! Няма да стане. Кво стара, бе? Аре, бе, гръмнете го, точното не го мина, бе! Не! Аха, това е електричество такова, ясно. Охо, този ще умре. Беги! Човек, С4-ката беше там! Защо не я пустаха? Мисля, че... Ми не знам какво да направя. А, ти взе 100 точки взе. Не знам как, от какво ги взех, но ги взех по някаква причина. И нямам енергия, стамината ми не се връща въобще. Ами да, защото... Това е почти невъзможно. Ако я хабиш до края, по-бавно се възстановява. Аха. Ето го. Падна. Може ли да плувам? Плувам. Добре. А хаби ли ти кръв? Не. А, what? Да, да изчакаш да се напълни и тогава да почне да...
се мяташ. Брат, тази стамина много бавно се регенерира, това е малумно. Не знам, аз ще скоча за C4-ката след малко. Гледай го как лази. В момента дори не мога почна да тичам. Бабичка. Брат, защо не мога да тичам? Ами чакай да ти зареди на макс. Ама аз не мога да тича по принцип. Оле, това е малумно. Е, сериозно ли дойде от тук, за да се върнеш пак натам? Не, бягай! Той скочи във водата. Къде е това във водата? Ето го! Е, отиде! Ами ти с табелата се тролна. А този там скочи. Така. Бе, този дребосък къде отиде? Не, сериозно, това е малко. Как да го... Това не знам как се използва. Темит. Тига толкова тичане, явно няма да мога да хвана никой, освен тия двамата. Леле, колко е след тази игра. Мале, мале, няма да игра скоро пед отново. Леле, мале. Монстърче. Здравей. Този афака да не мога да повярвам, трябваше да отиде някой афака, за да го направи килче. А имаш 9 точки, бе. Добре си. Аз бях с по-малко. Уникално добре съм. Да, ти се самодима и какво направи там. Падна на долното ниво, гони малкото момиче. Върти се. Няма да се очаква то, всъщност. Ти го изгуби. Ти го изгуби. Просто няма бягай! Да го никога. Да това, не мога да го хвана топич, ти е фармил педото безкрайно много. Ами речи му да ти кажа. Опа! Аз как не съм играл отдавна. Очай, че той идва за мене. Малък мизерник такъв. Спокова се, не бой се, аз не мога да те хвана, какво ти да направя. Да, да. Чувал съм ги тия. Е, не мога. Тега, чувал съм ги! Ей, проклета игра мръсна, защо рикушира като падна са? Не, това е много брат, аз като почва да те гоня нямах никаква стамина, нямаше как да хвана какво ти да правя. Ей, на мене ми свърши! Само за тая гонка. Да, само дето за тая гонка аз почнах с нула стамина. Аз за това не те гонях бързо и не те хвана, защото нямаше как да пусна стамината. Спечелихме. Мале колко е зле тая игра. Леле. Ти ли си това? Да, ти си. Между другото, тъмън щях да взема дропа и свърши рунда. Покажи ми как се активират C4-ката. Не знам, чакай да отидем да я взем. Къде беше това? Очите ти се мърдат. Стой малко, очите ти се мърдат. Я... Бе, обърни се към мен, бе! Ема аз не те виждам. Чакай да си направя курицата от тебе. А! Нещо гръмна. Ще се без да ти виждам името. Просто ми трябва някакъв герой, защото аз съм basic shooter. Ей, там е C4-ката, да отидем да я взем. Мале... Как се взима това? Чакай, влез тук. Аз бих се самоубил за да... Ето го! C4. Чакай, стой! И знам, че се плантва и тука. Чакай, едната е тука, а другата... Ага. Другата не знам къде се плантва, човек. Е, тука, другата страна. Давай. Давай, плантния. Добре, сложих и сега. Ами сега не знам. Бягай! Бягай, педо! Не гръмна! Та четворка е безполезна! А не, ама чакай, де, то трябва да се активира! Жив ли си? Как се активира? То ме пропусна. Не и знам. Той ме гони, ама се отказва от мен. Как се активира? Това търся! А, бе, това е много скапано. А! Джиджи, умря! Ми дърно да е гръмна от среща кожа. Я сега ева насам, искам да направя едно нещо. Леле, това Пикачу, кога ми влезе в устата? А! Ева тук. Оле, летя бягат от там, това означава, че чакай. Ето така. А тук няма никой, бе. Чил. Откъде изчезна? То, откъде чакай, бе, чакай, бе. То перо то ще не е избрано. От какво бягате? Еми, не знам, я ела да направя едно нещо. Ми сега ще телепортнем. О! Пак ли? Какво е този евент? Пак с лохак. Читър мръсен. Е, да. Защо? А, между другото, внимавай, че... Тия дракончетата, които са спаунати тука, ти вкарват демидж. Аз съм при принцесата. Спасих принцесата, монстър, ела да те спася. Ела да ме спасиш ли? Чувам страшен саунд. Мисля, че трябва ти да бъдеш спасен. Ох, чакай малко, чакай. Мога ли да отида в тази лава нещо? Мога ли да направя? Мога, добре. Аз искам да пробвам да се кача и там горе. Овак, върнам се, къде ти отида? Ела при принцесата, бе, маняк. Ела при принцесата, къде е принцесата? Еми на това синичкото. Оп. Телепортирах се в другото измерение. Така, това моля го взема. Какво ще стане, ако го взема? Всички са. Нищо. Съборих го. А не съм го. Остана, бе? Халат, това се движи?
Къде сте всички, бе? Не знам, гледам ги тук някакви хора. Си седат. Ние сме в другото измерение, нали ти казвам? О, даде ми граната! Как мога да използвам? Аз ще изчакам нещо да се случи. А, Педото дойде. Добре, мистър Педо. О, това се подготвя да се махам. Взех хилт кит! Добре, айде, чао, мистър Педо. И граната. Толе, не работи! А, само едно посочно. А, интересно. А, това са неговите какали, бе, не! Айде! Аз още не съм го видял. Хеликоптер, хеликоптер! Дай дропа! Ето, ще взема дропа! Това не е честно. Пикачуто, ако няма евент, мога да клекне под земята и няма да го виждаш. Брат! Взех кинти! Взех кинти! Дропа дава кинти! А, ама значи, а как отключваш друго? С тия ключове? Може би отключваш. Взех 1500 кинта! От дропа! Има и още, обаче не мога да ги взема. Достигнал съм някакъв лимит. Явно можеш само по един път на рунта или на 24 часа, не знам. Дано да е на 24 часа, защото иначе само един ще ги събира. Добре, това Педо не го разбирам как ще се върне, но мисля, че... Ама не, не! А, то има такова. Аз се прецаках. А, можех да взема 2000, а не 1500. А, за как си се прецакал? Пет човека могат да го вземат, пет по едно реално. Аз взех два пъти, така че докато не се изразходва тия пет юзиджа, може да го използваш кредит, още седи. Ето го! Леле, турбамани не използва лоу-хак! Забравих, че има лоу-хак! Мъртъв си. Да. Аз не знам как се върна. Ти за малко! Може да те попитам защо пича, който беше афа как на спауна на Педото е жив. Да, килера. Мале да носам Педо, мале да носам Педо, мале да носам Педо, моля ти се игра. Обичай ме. Аз искам едно последно Педо. Ай, ти беше вече! Аз съм! Let's go! Ти беше два пъти, какво се правиш? Е, давам първия път не бях загрял. Ей, сега ще ви изнасиля! Добре, аз няма да си ползвам стамината, което не те видя. А, Дочо, преди не отида! Здравей, един се набичи при мен. Три, две, едно, let's go! Така, гони ме. Кво е това? Задъра. А, моля! Така, първа смърт. Здравей, този па излезе от тука, от тази дупка. Охо, здравей, квадратче. Добре. Паднах. Демит. Как се маха от този свят, бе? А, не знам. Аре, кажи ме! Ами не знам, не знам как се маха, не помня. Мисля, че трябва да отидеш долу някъде. Само не ми каза, че когато се махнеш от света, се спамваш ето тук. Да, трябва да паднеш от света. Трябва да паднеш от света. Сериозно ли? Да. Идей! Не бе, брат, защо за мене бе, остави ме малко да си живея, защо бе? Остави ме, човек! Не, свърши ми стамината! Махни се от тука, бе! Това не съм аз, бе! Ела тука малък покемон. Бе, измъкнах му се. Какво ме гоните, бате? Ще ти изядем! Виж го и аз и той нямаме стами да се движим като бавно развиващи, брат! Ми като идвате за мен, така ви се пада. Леле, ама аз не съм дошъл! Не, видяхте ме отново майната ви! Нямам стамина да тичам! И аз нямам! Та Педо не ме видя, олеле. Къде отиде, бе? Бе, самията ми се активира, бяга насам. Ох, той е малки, избяга! Добре. Няма да ме... Къде сте, бе, турбалани? Ето тук е местенце, на което мога да се включи на малко. И къде си, вас? Не знам. Това ме удари! Знай си, че ще си излъжеш! Умри, Пикачу! Мале! Мале, Точо, ще да вляза в тото, не това ти ли си? Кажи ти ли си? Ай, боц! Той е. А, боц! Няма да игра, не си бил ти! Ами не бяхта! Аз не знам за какво говориш даже. Ми другото Педо бе подгони към тебе. О, ето тук има един. Боц! Изненада!
Добра работа в екип, бих казал. Ей, 10 точки имам. Само че... Ето тук има един. Моля! Моля! А е тос как така изведнъж тръгна да бягаме? Умираш. Готово. Охо, тебе от кога те гоня? Тебе от кога те гоня, малък гад? Ела тука. Ела бе! Мъртъв! Блейзър! Така! Пожелавам ти нищо да не хванеш. 14 точки! Оле-ле, къбеш тоя патрон бе! Аз не знам къде са останалите обаче, а няма време. Ами другите са, двама са в другия свят. Оле, оле, ле, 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 умирам! Един я го видя. Кой съм видял, бе? Крие се за съндъка. А, отидаха всички в другия свят. Влязох. Всички са в другия свят, Васе. Добре, и аз съм в другия свят вече. И двете периода са също там. Си ли ти ли падна долу като идиот? Аааа, мизерник! И двама, и двете периода паднахте. Да, еми, какво да направя? Това е много трудно така. Еми, поне се справих по-добре. И най-важното е успях да открадна точки даже, защото един дойде за дропа и вече имам 5500 кинта. О да! Дори като педо взимам дроповете. Еми няма, едва ли ще успея да убия друг. Нещо ако падне, няма никой. Джиджи! Спечелиха мизерниците, двама са оцелели. Вау, след толкова много време и накрая се паднах два пъти педо, като първият път не бях толкова добре, ама вторият направо ги съсипах. Надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така искате още, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нов. Благодаря ви, че гледахте, бай бай и до утре!